255 конски сили в градски хеджбек? Да, това Клио е истинска машина на абсурдите. Представете си, двигател по средата, там където обикновено са задните седалки. Това не е шега. Той е създаден с вдъхновение от суперавтомобилите. Малко по 3000 броя са произведени между 2001 и 2005. Но това не е най-интересното. Първите версии са сглобявани не във Франция, а в завода на Валмет в Финландия. Същите хора, които правят Porsche Boxster. Това Клио ускорява от 0 до 100 за около 6 секунди. Впечатляващо за толкова малка кола. Задният капак крие 3-литров V6 мотор от Лагуна, но тук е настроен за максимална лудост и звук, който кара сърцето да бие по-бързо. И тук идва най-интересното. Ранните версии на Клио нямат електронни асистенти за стабилност. Ако прекалиш с натискането на педала, колата може да те изненада зверски. Това я прави истинско предизвикателство за шофиране и мечта за ентусиасти. Истински колекционерски модел, който днес струва повече от чисто нов Megane RS. Какво мислите? Бихте ли карали хеджбек със сърце на суперкар? Коя кола да разгледаме следваща? Последвай за още автомобилни факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила.